търва. Свалете прозореца отдолу, господин. Безколанчите, фаровете на светлици. Книжка имате ли, господин? Не. Забравял сте. Не, въобще нямаш широка книжка. Разбираш ли ме? Аз просто скачих на колата, защото исках да си взема една бира. Това тъпо село няма едно стоп. Ти представяш си кой е в моето село няма стоп. Аз искам да се напия като свиня, да си излея мъката в алкохол. Виж полея. Ти видиш, аз веднъж ме шия да се сгоди някакъв. Ще стане един, който си изискал сме. Виж, че е Ахмед, виж, че е президент, премиер, Доналд Тръмп трябваше да стана. И всички тия, днес не искаха да ме правят прослужителя стоп. В моето село, ще ги заваля там в това поле. Защото селото е мое. Виж, аз познавам Байци Колев, Майци Здравко Ракиджета, Гошко. Гошкото е такъв фарфале, го познавам. Добре, сега ако искаш да така. Не щеш? Може по-добре за мен. Ай, тегна. Не си! Лек път. Колко мака има по този свят. Да те жал да ги губиш. Спасете автомобила, ако обичате. Гледам с коланчите, фаровете работят, само една книжка, ако може. Да, разбира се. Добре. Да видим. Застраховка има. Винетка също има. Гумите зимни. Така. Намирам груби нарушения по автомобила. Нарушения? Да. По моят автомобил. Имам всичко. Застраховка, преглед, винетка, зимни гуми, пожарогасител, аптечка, триъгълник и жилетка. Липсва ви капачката на газта. Капачката на газта е липсва. Тази проклета капачка. Затова ще ми правите проблем. Сигурно е паднала. Или не се е завили детето зареждал. Може някой да е приджобил. Няма как да ми направите проблем за тази капачка. Глобичка ще трябва. Глобичка? И колко ще струва тази глобичка? От 100 до 500 лева. Зависи такъв кеф проверяващия. И на какъв кеф си? На 300 лева. Идеално.